Лъжец и истина. Светослав Минков. Имаше някога един голям лъжец, но такъв лъжец, какъвто втори на света не бе се раждал. Ако ти кажеше добър вечер, щеше да те излъже, защото по това време всички други хора казваха добро утро. А ако ли пък разговаряше с някого на сън, и тогава пак не можеше да се стърпи и пускаше по някоя опашата лъжа. Един ден царят разгласи над лъж и на шир по царството, че ще даде 100 крини жълтици на Оногова, който намери истината и му я покаже. Разтичаха се хора на все страни да я търсят. Тръгна и лъжецът през реки и планини, дано я намери. 100 крини жълтици не са малко, каза си той. За такава награда заслужава да поскита човек по земята. А истината, както всяко скъпоценно нещо, се намираше на край света, в колибата на един стар магьосник, който живееше в една глуха гора. Много хора минаха през тая гора и много хора спираха пред колибата на магьосника, ала нейната врата си оставаше заключена за всички, сякаш вътре не живееше никой. Най-сетне дойде и лъжецът. Още щом пристигна и вратата пред него се отвори. Стария магьосник се яви на прага, поискашля се, па рече. Зная защо си дошъл. Виж, на тебе мога да дам истината, защото ти не ще я вземеш със себе си. И като каза това, магьосникът влезе в колибата си и изнесе оттам едно златно гърне. Вземи това гърне, каза той на лъжеца, и го занеси в царския палат. Като влезеш при царя, обърни го с дъното нагоре и каквото видиш да падне от него, кажи веднага: ето истината, царю честити. Грабна лъжецът златното гърне и хукна към царския палат. Изпътя надникна в гърнето да разбере какво има вътре, но като видя, че то е празно, помисли си: може пък такава да е магията и истината да изкочи по-късно. И той побягна с всичка сила нататък. Като стигна в палата, пред него се изпречи един войник с пушка и му каза да почака малко, защото тъкмо в това време царят бил станал от сън и закусвал мляко с мерени геврещи. Не мога да чакам нито минута, развика се лъжецът. Работата е бърза и трябва да влеза още сега. Разбира се, царят не беше много стар, затова и ушите му бяха още здрави. Той чу веднага разправията и излезе да види какво става. В едната си ръка държеше чашата с мляко, а в другата едно медено геврече. Какво иска той човек? Попита той, като се гледа лъжеца. А лъжеца се поглуни, издигна над главата си златното гърне и рече: аз намерих истината, царю честити, и дойдох да ти я покажа. Добре, пусни го да влезе. Обърна се царя към своя верен войник, който пазеше пред вратата. И войникът отдаде чест с пушката си, а лъжецът пристъпи в царската спалня. Тук имаше много чудни неща, но най-чуден от всички беше един малък часовник, окачен над леглото на царя. Този часовник беше направен като къщица с много прозорчета. През всяко прозорче изкръкваше по една хубава шарена пеперуда и се губеше някъде, а в същото време вътре в къщицата дрънкаха безброй вълшебни звънчета. Лъжецът остана прехласнат пред чудния часовник и може би дълго още щеше да стои така и да се любува на шарените пеперуди и на музиката на вълшебните звънчета, ако царят не го потупа по рамото и не му напомни защо беше дошъл. Я да видим сега каква е истината, каза му царят, като седна пред една голяма стъклена маса. И лъжецът се приближи до масата, обърна златното гърне с дъното нагоре и още преди да види какво ще падне от него, извика: ето истината, царю честити. А от гърнето се е търкул на една съвсем мъничко просено зранце, затича се по масата и се спря на единия и край. Какво е това? Попита царя. Орех, царю честити, отвърна веднага лъжецът, защото не му се искаше да повярва, че за такова мъничко зранце ще получи 100 крини жълтици. Орех ли? Извика царят и скочи от стола си. Не, ябълка,
прави се лъжецът, като си помисли, че и орехът не е достатъчно голям за богатата награда, която ще получи. Каква ябълка, каза царя. Я погледни по-добре. Ех, че съм глупак, засмя се лъжецът. Вярно е, че той не е нито орех, нито ябълка, а тиква. И то каква тиква. По-хубава и по-голяма от нея не съм виждал през целия си живот. Тогава царя не каза нищо, а отиде в дъното на спалнята и плесна три пъти с ръце. И в същия миг се разтвориха 10 врати и през всяка врата влязоха много царедворци и войници. Ударете на този човек толкова тояги, колкото крини с жълтици очакваше да получи, рече сърдито царя, като посочи лъжеца. Той се опита три пъти наред да ме излъжи, защото не искаше да признае, че истината може да бъде съвсем мъничка и проста, като просено зранце. Милост, царю честити, извика разтреперан от страх лъжецът и падна на колени. Ала войниците се спуснаха тутък си върху него и го изнесоха навън. Царедворците пък зарониха сълзи и вързаха на мустаците си по една черна панделчица в знак на траур, защото тоягите в палата бяха дрянови и човек не можеше да изтърпи болката от тях. Като остана сам, царя взе просеното зрънце, сложи го на дланта си и отвори прозорица. Едно незнайно връбче долетя веднага от някъде и клъвна радостно зрънцето от ръката му. И тази Божия птичка бе достойна за истината, защото радостта й от нея беше милион пъти по-голяма, отколкото самото просено зрънце.